Депутати от управляващата коалиция предлагат държавата да официализира търговията с кръв с промени в закона за кръвта. С тях всеки кръводарител ще получава до по половин надница за донорство на безценната течност. Какво още? Ще се реши ли това проблема с нелегалната търговия на кръв? Ще коментираме сега в студиото заедно с доктор Мария Петрова. Очакваме при нас да се присъедини и Калина Михайлова. И двете са адвокати по медицинско право, но първо към вас, доктор Петрова, по какъв начин може да се официализира тази търговия с кръв? Категорично от сега да кажа, че никой няма да официализира търговия с кръв. Категорично. И това нещо противоречи не само на закона, то противоречи на правните принципи и на принципите на това, че ние даряваме тая безценна течност. Даряваме. Не я купуваме, не я продаваме. По същия начин е и с органите. И търговията с тези продукти е престъпление, и търговията с тъкани и органи също е престъпление. Това, което се опитва да направи държавата, е да повиши стимулите, така че да даде възможност на донорите да са по-активни в донорските ситуации, в смисъл такъв да даряваме по-често кръв, ако здравословното ни състояние го позволява. Знаете, че в момента хората първо физически трябва да отговарят на определени критерии, второ трябва да разполагат с известна доза свободно време, разрешение от своя работодател, за да могат да отидат да дарят кръв. Но категорично пак казвам, недопустимо е в тази държава и не само в 21 век, никой не трябва да говори за легализация на продажба на кръв и кръвни продукти. Това би било пагубно за тази държава. Алегорично се изразяваме по този начин, защото това може би е нещо, което беше ключово за хората да продават своята кръв и съответно хора в нужда евентуално да се обръщат към техните услуги. Ключовото за тази форма на търговия в кавички е факта, че това е безценен продукт, който не достига. И когато няма легални форми ние да го набавим, знаете, че винаги се намесват и легалните форми. До ние по никакъв начин не трябва да ги толерираме. Нека да развенчая един мит във вашето студио, нещо, което е голям проблем за хората, които кръводаряват, а именно факта, че много често има хора с хронични заболявания, които имат нужда от кръвни продукти и на техните близки се дават едни бележки, на които се казва отидете, дарете кръв и пишете, че е за еди кой си. Такова нещо законово няма. Имаме ли необходимост от кръв и кръвни продукти? Трябва категорично държавата, поне по закон е така, да осигури тези продукти без тези бележки. Друг е въпросът, че центровите по трансфузионна хематология не са добре финансирани. Процеса на работа в тях определено куца и в последните поне 10 години нямаме активни кампании за кръводаряване, но да изместваме фокуса на закона. Вътре в закона има ясни принципи, равнопоставеност, доброволчество, безвъзмездност. Да правим подобно нещо, пак казвам, е недопустимо. Към момента какви стимули имаме за кръводаряването? Към момента, доколкото съм запозната, има някаква много малка, да я наречем образно, субсидия, която се отпуска на кръводарителите под формата на хранителни продукти и възможността да отсъстват в съответния ден от работа. Като за мен, за да говорим за наистина стимули, трябва да обърнем внимание на това, че един ден безкрайно не е достатъчен. Може би хората, които кръводаряват, трябва да ползват отпуск поне 2 или 3 дни за сметка на държавата, не на работодателя. Това смятате, че трябва да се промени? Да, смятам, че трябва да се промени, защото когато се кръводарява, знаете, има минимално количество, което от кръвта, която се взема, и това не винаги се отразява физически добре на този, който я дарява, въпреки че той отговаря на изискванията, така че един от стимулите би могъл да бъде това, да се удължи отпуска, за да могат тези хора да са сигурни, че в следващите ден-два ще се чувстват физически добре в кондиция, ще имат възможност да се възстановят и да се върнат на работа, а не да дарят кръвта и от друга страна да се притесняват как на следващия ден в такова физическо състояние ще отидат на работа. Но пак казвам, това трябва да са стимули и по никакъв начин да не разместваме принципите и основите на закона за кръвта и кръводаряване. Сега нека да чуем какво мислят кръводарителите. Един от тях е Иво Минчев, да, от Русе, известен кръводарител и общественик от града, който беше пък заплашван за това, че просто обърква схемите и сметките на така кръводарителската мафия, нашумя преди няколко месеца. Нека да видим неговото мнение.
Това ще повиши броя на безвъзмездните кръководители, но няма да спре търговията с кръв по никакъв начин, защото нуждите няма да бъдат все още запълнени достатъчно. Но, нуждите са огромни. В смисъл, моите наблюдения са такива, че ежедневно много, много голям брой хора имат нужда от такъв тип помощ и това няма да достатъчна мерка. Въпреки това, аз много се радвам, че изобщо някой нещо прави в тази посока, защото това е един проблем, който беше забравен от много години. Сега продължаваме разговора в студиото. При нас вече се присъедини адвокат Калина Михайлова. И към вас този въпрос. Това, тази, така да кажем, мярка, но въпреки, че доктор Петрова каза, че няма да има такова нещо изобщо, може ли да помогне за справянето с нелегалната търговия с кръв? Не мисля, че въвеждането на заплащане на кръводаряването под каквато и да било форма в процентно съотношение със среднодневното възнаграждение би могло да преодолее лошите практики, които наблюдаваме в момента, тъй като и в този законопроект не са предвидени контролни мерки как да се проследява дали платените кръводарители всъщност са годни такива, дали декларациите, които те ще попълват относно здравословното си състояние или прегледите, които ще бъдат проведени, ще отговарят на изискванията такива, каквито трябва да бъдат, за да бъде кръводаряването действително един акт, който спрямо националните и наднационалните норми е безвъзмезден и доброволен. Защото виждаме наистина неща, които не са коригирани от много време. Тонираща храна в размер на 15 вместо до сега 8 лева, с до 35 лева за разходи за транспорт. Неща наистина, които най-малкото трябва да бъдат актуализирани. Но дали това ще бъде ключовото нещо за борба с търговията за кръв? Или кампаниите, които споменахте преди малко? За мен кампаниите са решаващи, плюс допълнителните стимули, за които казахме, но в никакъв случай не говорим просто за възмездие. В смисъл, не говорим някой да кръводаврява срещу пари. Говорим за добра организация, защото голяма част от хората не кръводаряват, просто защото не им се чака на опашки, не им се попълват документи, които не са ясни, а не им се плаща предварително да си правят различни лабораторни изследвания. Това е съществен проблем за своя сметка. Ако един човек отиде при личния си лекар и си направи профилактичен преглед, изследва се за необходимите неща и въз основа на това той желае, след като всичките тези неща са му направени за сметка на здравната каса, да кръводари, това е чудесно, но в момента процесът не е организиран така и доста често хората биват връщани да си правят изследвания за хепатит, за ХИВ и за какво ли още не, което, пак казвам, е една огромна предпоставка и пречка в процеса по кръводаряване. И в тази връзка имаме ли достатъчно добри информационни кампании в тази посока за кръводаряването? Категорично не, въпреки че това е част от задълженията както на Националния център по трансфузионна хематология, така и на лечебните заведения, в които въобще има разкрити отделения по трансфузионна хематология. Това е едно от задълженията и на България като страна членка в Европейския съюз и на директивите, които регламентират именно тази насока в здравеопазването, да организираме добри информационни кампании, така че да стимулираме и да запознаем всички желаещи да кръводарят, какви всъщност биха били позитивите и рисковете от тяхното действие. И това може да ме наречете наивна, но вярвам, че една добра информационна кампания може да стимулира много повече доброволчески актове на кръводаряване, отколкото едно възмездяване. Защо не можем да организираме такива кампании, така че те да достигнат до хората и хората да са наясни? Защото системата е организирана изключително тромаво. Центровете по трансфузионна хематология са малко. Имаме един в София и няколко в големите болници в столицата. Лекарите, специалисти по трансфузионна хематология, за да отговорят съответните звена на стандарта, са твърде малко. И защото все още сме в хартиената медицина, нямаме електронни досиета, нямаме електронно здравеопазване, не можем да проследяваме пътя на един човек без значение дали той иска да стане донор на кръв или е пациент. И пак казвам, липсата на кампании, липсата на добра организация и информация не могат да бъдат компенсирани с тонизираща храна от 8 на 15 лева. Дали ще ви дадат 3 или 6 шоколада, ако сте решили да кръводарявате, едва ли това е основния ви стимул.
А на фона на цените, които са на черния пазар, съжалявам, че употребявам тази дума, за 400, 500, 600 лева за кръводарител, давате си сметка, че държавата никога не може да се конкурира, образно казано, с подобни неща. И за да може да излезе на светло цялата тази ситуация и да имаме повече кръводарители, аз смятам, че информацията, организацията на процеса, електронните досиета и възможността тези хора да не плащат от джоба си за изследвания и оттам нататък проследимостта на продуктите, защото, както каза и колегата, България е длъжна и по закон, и по смисъла на европейското право да си бъде самодостатъчна, т.е. така да организира процеса, че да не се налага да се правят други неща и да се взема кръв от чужбина. Искрено се надявам, че тези стимули ще доведат до някаква позитивна крачка, нека да не бъдем, нали, все пак опортюнисти. За съжаление, обаче, подобно въвеждане на възмездяване дори на доброволен акт, като кръводаряването, какъвто следва да бъде, биха довели до възможност за още по-голямо комплициране на ситуацията и до по-големи опити и по-неприятни, разбира се, за това да се заобиколи правилото като такова, каквото е поставено. Материалният стимул винаги е такъв и за хората с криминогенно мислене и тези, които биха затаили истината или биха прикрили такава и я изопачили, за да могат да получат именно това възмездно заплащане на кръводарителския акт. Това може да стимулира по-големи проблеми и повече измамни схеми, така наречени, в сферата на кръводаряването. Но в никакъв случай подобряване на ситуацията, казвате. Ако плащаме за кръвта, ще започнем да плащаме и за органи и това ще бъде да отворим кутията на Пандора. Вярвам, че никой в обществото не го е. За съжаление, подобно решение не решава проблемите в сферата. Но все пак е някаква крачка. Припомням и репортажа на един от така най-големите кръводарители, може би в България, Иво Минчев, който все пак оценява, че в тази посока се мисли по някакъв начин и се прави нещо. Много благодарим за този разговор на доктор Мария Петрова и Калина Михайлова, адвокати по медицинско право.